в рай едемски, благословен е то за първото венчило непрестанало. Днес със свята женитба на верен мъж жена, с нас още Святата Троица. Ти святи Боже, Боже, си на сега, както Бога ти Ева, да му даде рай, да им дай любов взаимна, мир и здравие. Чада да възпитават за тебе, за небе. Ти спасе син Марин, си Бог и човек. Две естества ти имаш, две едно лице добре. Ръцете на тези двама ти да пресъедини. Ръцете си горе. И в неразделна връзка ти ги благослови. И ти при святе душе пребъдвай с тях всегда. Ти, който запечатваш невяста за Христа, бъди с тях водител през целиземен път, докъде пристигнат горе безсмъртния живот. Амин! Сега минаваме към